И още един опит за помощ, но на по-глобално ниво, за смразяващи случаи на небрежност в отношенията лекар-пациенти и недопустими ситуации на агресия срещу медици от страна на пациенти, ще говорим сега. Факт е, първият по рода си в България симулационен център за подобряване на отношенията между двете страни. Мой гост е доктор Елдин Али, председател и основател на Фондация Здраве за България. Добър ден! Добър ден и на вашите зрители. За какви смразяващи случаи става въпрос? Били ли сте свидетел на подобно нещо? Аз като практикуващ лекар само от 3 години в България. Аз се завърнах от Германия 2021 година. Преди това нямам абсолютно никакъв опит в България, защото завърших медицина в Германия. Така че мога като външно лице да имам някакво различно впечатление за отношенията лекар-пациент и пациент-лекар в България. В рамките на тези 3 години наистина имаше доста смразяващи и впечатляващи ситуации, които за мен, разбира се, с моя немски мозък бяха напълно недопустими. Нито от едната страна, нито от другата страна. Мога да дам такива примери. Може би един така от примерите, които не мога да забравя, в една от най-големите спешни отделения в България, минавайки през коридора на спешното отделение, като лекар видях един пациент, който буквално беше починал, издъхнал на инвалидната количка и семейството му беше много, разбира се, притеснено и търсеше помощ. Минаваха толкова много хора през този коридор, но някакси абсолютно никой не отреагираше на тревогата на тези хора. И в даден момент аз, разбира се, веднага отреагирах като лекар, пипнах пулса, видях, че той вече е мъртъв. И така извиках, няма ли някой тук да помогне. И от другата страна на коридора една госпожа в лачени чизми за тейбъл денс извика, те ни го докараха починал да си го взимат вкъщи. И аз буквално бях шокиран от това нещо. Абсолютно никаква емпатия, абсолютно никакво разбиране за това, че там е починал, дори да е възрастен, един човек, един баща, един пациент. И това не беше отношението, по което аз някога съм виждал изобщо. И попитах госпожата, вие коя сте? Оказа се, че е била приемната медицинска сестра. Изобщо не изглеждаше като такава. Нали? В същото време обаче пък бях свидетел и на ситуации в спешно отделение, където колегите наистина доста емпатично и с голямо разбиране се отнасяха към пациентите и биваха обиждани от страна на пациенти или тяхните близки с какви ли не наративи, които абсолютно са недопустими. Да, до нас достигат и случаи дори на физическо насилие от страна на пациенти срещу лекари. Да, това е наистина недопустимо и мен ме очудва, че медиите много говорят за това нещо. В същото време, винаги, когато има някакъв фрапантен случай, всичко излиза по медиите и се говори за това нещо, но някакси от години по никакъв начин не се е търсила решение, някакъв диалог между двете страни. Какво ще представлява този симулационен център, за да можем да си го представим, защото очевидно той цели да намери някакво решение? Аз не мисля, че той ще бъде решението на този огромен национален проблем. Но той ще бъде стъпка, в правилната стъпка, в която ние може би ще започнем да работим от едната страна. Говорим от страната на лекарите. Аз съм далеч от мисълта, че ще променя нравите на възрастните лекари, които вече са по-възрастни и така нататък. Но аз мисля, че ние в бъдеще трябва да работим с младите лекари. Те са нашето бъдеще. Ние не искаме в бъдеще да бъдем скарани с лекарите, с пациентите си, така че по някакъв начин да намерим някакъв диалог в бъдеще. В същото време от другата страна пък искам пациентските организации да работят за по-добро отношение, уважение към лекарите и лекарската професия. И така по някакъв начин да възвърнем доверието. Защото наистина, аз искахте пример от мен, ще ви дам един пример. Един път през живота си съм се срамувал от своята националност. И това се случи преди 4 години в Германия, защото ние се превърнахме като българи в нетен износител на агресия към европейските лекари. Смятайте, преди 4 години в Кьолн имаше протест от българи, които са се събрали в социалните мрежи за даден случай, от 800 българи, които скандираха убийци пред немска болница.
Това не се е случвало в историята на Германия никога. И това беше момента, в който аз наистина се засрамих. Защото българския пациент, българите се превърнаха в нарицателно за невъзпитан пациент. Да. Пациент, който не е желан от немските лекари. Понеже имаме ограничено време, кажете ни как ще работи симулационния център по посока промяна? Симулационните центрове, аз не откривам топлата вода. Симулационните центрове са практически места, които са обособени за обучение на студенти. В такива места обикновено се разиграват различни сценарии с артисти от театъра и студентите се вкарват в различни ситуации и се снимат в тези ситуации. След което студента сам има възможност да види той как въздейства практически към своите пациенти. И в същото време да получи фидбек от така наречените пациенти, как той се чувства под неговото лечение. Само за студенти ли е предназначено пространството и безплатен ли е достъпа до него? В момента сме предвидели да бъде само за студенти, защото в рамките на 2 години искаме да обработим програмата, след което да я дадем на университетите и университетите, разбира се, да го вкарат това като обучение. Част от цялото обучение по медицина. Така както е в Харвард и в всички западноевропейски университети. Аз съм минал 8-модулен курс по време на моето образование, но в същото време, след като разработим програмата, аз искам като фундация ние наистина да развием програма и за колеги, които наистина искат да научат как трябва да говорят, как да реагират при агресивни пациенти, как да се предпазят от агресия. Може би в бъдеще да правим такива курсове в центъра за колеги. Но за студентите ще бъде безплатно. Ето това, да, много важен момент. И по желание ли ще бъде? Той ще бъде по желание. И студентите ще могат да се записват. В момента все още сме на проектна фаза и на фаза търсене на финанси за това нещо, но аз така съм инвестирал доста лични средства в този център. В тази кауза? Да. Какви резултати очаквате? Очаквам първо да започнем да говорим изобщо за това, че има проблем и да търсим решение на него. Други решения от други държави, почерпени от техния опит, например от Германия? В Германия ние нямахме проблем с агресията, ако трябва да бъда честен, до преди 5-6 години в болниците. Но напоследък, особено в последните 3 години, сам и аз продължавам да давам дежурство в Германия, работя в Германия, станах жертва на такава агресия и опитаха се да застрелят един път. Така че и там имаме един проблем. И в момента има национални кампании, медийни кампании, които са против агресията към лекарите. Пожелавам ви успех. Благодаря ви.